По-централно от това просто няма. Тук животът пулсира на крачка от теб, но от дома те посреща тишина. От дневната гледка към зеленина и спокойствие, от спалнята на втория етаж гледка към звездите. Комфортът е на друго ниво с термопомпа и управление на целия имот от разстояние. А за пълно спокойствие – паркомясто с защитен достъп. Това не е просто апартамент. Това е домът, който си чакал. Център Естейт организира Ден на отворените врати на този апартамент. Тази сряда, 22 октомври, от 17 до 20 часа. Улица Вардар, номер 5.